Здраво на всичките, добре дойдете в ново видео. Продължаваме с молчи Стефан, с нашият затвор. А ти пише, ти гледаш дека пише цървена врата на вия, отворена. Не избега призъм! Не избега! Стефан, глуп си котаванка! Не трябва така да ги рушиш! Беги, не играеш ти! Ама що направим за това? Ти викам аз. Трябва да чекиш. На бързина. Айде, гради. До тук е доволно. Бе, затвори го, не сме да излезете. Бриши. А как е затворено? Стой, Стефан, не билдите. Стой, да ти покажам първо как трябва. Нека избега, пак и вземе. Как да ги затворим? Да сбе... Бил по-бързо бегат. Ядат, добро. Ай по-бързо избил да ядат, айде. Абе, със срамът. По-бързо иде още един. Стефан, ти се уреди. Па стой! Сега да избегат! На другата страна Кираширме. Трябва я така да почнеш, види! Я така да почнеш първо да билдиш. А не отмън така, за да избегат сите. Добре, избилда за две. До тук избилда. Он само вземи ти кола за по два да взима. Само двоица ни трябва, толкова. Бера. Дека избега още един. Не знам дека. Избега. Мислям, они може дупки да правят и да бегат от затвора. Затова секюрити. Ама не, има. Ама секюрити само ги обележа, бе. Има тия ще работят, може да ги закопават. Има нула. Сите избегат. 4 име, така ти покажа, бе. Мене на твоя затвор ми покажа за това. Мен така ми покажа. Не, Кош. Не сега. Ба те професионалити. Значи ти ураширме най-много ще можем и после дори ги правим втори спрат. Значи колите много добре ги паркираме. Ама, то е добро, не спият сите в исто време. Значи може би и повече затвореници. Не спият сите в исто време. Вот ви е кратко видео, малко по-кратко. Вежбат, мора да вежбат, сега да скинаме. И аз забравих да го изкарвам тук. Колото. Ама стой, Воки рушим, от и сега нава другата страна билдинга. Аз мислям дека тук ќе збера още един кревет. Ой, що сега щото? Преди да cannot sleep, add more cell bed. Преди да cannot toilet, add more toilet. Стефан, заради тебе, защо да даде още един призонер? Що? Какъв призонер? Има още един. Сега Влад има да го пуща на свобода, така му трябва.
Що заради мене? Що веце? От і ти додаде още един. Сега Како пак ще 6, нема толкова кравета. И вецина толкова нема, за Ама това. не спият сите в исто време. Ама спият. Не го пушки, бре! А защо? Абе не, пушти го, не спият сите в исто време, не спият. Ама ти избеги за джабе. Защо И ти от избега? тутки, я ќе видиш, ќе уснема. Стави 7 минути. Гледаш, тук не са бавили сите в исто време. Спият сите. Я отдека, бегат. Дека бегат, ай кажем, дека бегат. А дупки има. Закопи ги. Абе, они копат, трябва да ги И чистят. закопи ги kao ни копат. Айде да продължим сега. Значи, знам как ми кажа. Не го билди тамо, Стефан, не навати билди ме. Тук почнаме. Не видях. Малце по малце всеки треба. Тия руши ги. Не и рушат и гледай тук, има простор да бегат. Абе, не. Па добро ги руши тия. Ама стой, во не е добро. Добро, не е добро. Мислям дека не, ама кой го? Сега скиваме на така Стефан, ти немаме пари. Готово. А още един кревет да кламне, да направим още една келия негда. Па сега за това разпрошираме. Да направим на тука. Не, гледай. И от тук има повече кели. Една, може и две, може и колко е толкова. Що е в Roblox? Ето идея, да кламем тука келия. С Roblox. Келия, тук има ограда. И не може да избеге. Стой малко. Не ви ти мен ме изкара от Roblox. Не знам от... А шо ли ва? Не вах, имаше нещо ми се появи. Не знам защото. На истото место клади. Стой бе, не джой наксите. Не от... Бърки го, местото дек се беше. Стой да джойнам с твоите. Значи името на Стефан е малко ужас. А стой, ти ли ва? Не, аз съм в игра. От не ми покажа. Не знам. Съм в игра. А аз те левам па... Ай, ливи и джойни. Па на кое место ти оклаем затвор, то не е ичбит, но ти аз не ми текнува на всеко место, дек стоя затвор. Ай, тук ти оклаем сега. Ако е леко. Не. Во има... Убер Дотсен има 9000 пари. Кеш. Туто, шо саш? Not sleep on Marcel, бе, Стефан пакета ще има. Ако има да опушна, да имате да шляпна. Ама и во бърке деск. Ало? Бегат! Не бегат веќе не бегат.
Морах бързо да направим за това. Отнемах пари, да не ми се чекаш. Ой, вземи ти нови тогаш. Бе, дай само какво гледай как е челията. Тук само дити готово. И продължи. Как Ей. са? И ти направим. Кой тук една огромна челия? Не мора две, тук една цела. Ай, една огромна киба. Цела да бие. По-бързо да бегат. Грешка, стой малко. Не бегат вече. А моите земи още 3. Пет те взел. 3. Ние сме на истото место, преизбрано. Име пари, бе, бро. Малце. Ай, сай плочки да клайме, бе. Мислам дека си парил, да? Ама това ще да се прави. Гледаш колко е по-добра една цела. Повече тук кревети, тук шоли, тук чешми. Стой малко, всяки клан е таква. Вада избиш. Стефан, попълни ава дупката. Сега я пълно само нещо да направим. Ти така сакаш, нали? Така, така. И как да ти... Стой да видим, що е по-ефтино. Дали вие плочки или тия метал? Дали сега ще таква врата да клам? Добро, ма по-ефтино. Абе, аз всеки кладам врата, не клавите. Аз работам на влак. Ти, ой, не знам. Я врата, я звиша това. Не така, не така. Глей, лак я избришме и ги клай метална. Не, я вот ти го избришам, всяки ти клам и аз една и аксаеш ти. Стой сега вас пак. Нет. И само така. Вау, каков не е. О, от вас. Спратък. Каква е ключ? Аз мислям да... Аз одам да вземам един таков. Снимиш ти? Искам да вземам един таков призонер. А сега ти снимиш, видя. Имам отпреди се снима. Ти кажа. Ти не ме слушай. Не знам дека ни додам за... Нема толкова хора. Нема сега толкова. Ти взема. Значи само един вземе, от и аз един взема. Ма не има 6. И един и аз един 6. Да, па 6 трябва да има. Аз си так изгазувам. Мен никой нищо ми не може. И аз возам назад. Най-сирени. Да включиме. Светло, ако можем. Много е наше.
Айде, ела ти бачиш тук, но ти влезеш и то така. Така. Добре си. Говорите си. Некои ще не е трябва. А всичко трябва. Ай, ние веждем, ай. Що да правим се? Що да правим се? А, да. Аз съм... Оди по бабе, оди колата, бе. Стефан. Стефан. Що правиш? Добре. Може да дойдеш в колата. Чакай. Ама не пазиш. Нека играем. Игра. Не било от теб. Айде. Що не мъртва, яре? Що сега ще кажеш? Да, един тук краветки, клон. Стой, плавам сега, стой. А нямам пари, нямам пари. Сега може 8 затвореници. Стой, не носи, не трябва пари, за да им дайме веце. Той е цинк. Айде да добиме пари. Айде. О! Девеца. Стой. Сега трябва да какво? Седмица. Ай, донеси сега. Вуйца. Ма ламби не клади. Добре, че клани. Едно вече, едно. На сърце, на лачко. Едно. Добре. Но там се я с тебе газа. Що е толкова позади Стефан? Yes, Nef wanted criminals have escaped from the police. Yo, брат. Мора кровът да го правят, може да бегат. Аз тук с 3 пръста се правя. Стой, ти управи кровъце! Стефан, хлади ламба. Ваша ламба да хлади. Те нямам пари. Вземиш на кровът ги изтроши. Оде да вземеш още един крем? Ай, аз съм ти вземе още един. Не ой ти. Ти не ой. Кой да не ми Сай седни си, ако ти дава. Трябва и повече канти да кладне, а ти фърлят на земята. 2 канти има само. Ай, Джон ке взема още един криминал и последната епизод токи правда. Все други да довършим вачилията. Ала аз какво ще маме ли? Много дълго ти видя. Да, ще след. Предълго. Professional. Аз вземах я също. Я го нося. Я се рушим. Много добри полицайци сме ние. Се рушим.
направо знаеш. Айде. Добре, се гледаме в следната епизода. Да не би много дълга. И чао!